Здравейте, бронзаджи, тук е Поникори. Днешния герой е бивш командир от Втората световна война, който днес работи като контрабандист. За да се свържете с него, пишете в чата, търся Пико, амфети, кристали и до няколко секунди виждате стария дядка носещ килограми, Пико и кристали на своя гръб. Наричат го по различни начини, но най-известните са Хайсенберг, Пико, Спиди, Светата водка. Истинското му име знаят мнозина, и той е Сингет, Светата водка, Пико мастера на топлане. Сингет е като мобилна нарколаборатория. Някои смятат, че използва дима за да дава сигнали на своя тим, като древния индиански народ Титикака. Сингет някога, генерал номер 1 воюващ с нацистите Зикси Грагас, днес мобилна нарколаборатория. Как е възможно да се стигне до там? Ами отговорът е елементарен. Една сутрин Сингет се събудил с болки в менискусите. Отишъл на доктор и бил диагностициран с смъртоносната болест – хемероиди. Половината му черво било излязо и висяло, като пениса на Хекарим, легендарния ебач. Други сравняват червото с пениса на Наутилиос, наричан черния делфин. След дълги размисли за своя жалък живот, Сингет започнал да готви Пико. Редовни клиенти били Насус, Зикс някога негов враг, сега номер 1 клиент, Грагас купуващ хиляди литри света водка, имало и други, но те пожелали да останат анонимни. Сингет е номер 1 приорити на Интерпол заради многобройните си убийства. Отряда за бързо реагиране на Риот друсат Пико всяка събота и неделя, заради което ранкет е спрян. Пасива на Сингет му позволява да наждреби копача, вената и устата с 30 грама наркотици. Сингет е развил толеранса си на ниво Асиан. За него една линия е като капка в океана, а при 30 линии почва да пее камъните падат, на 60 маминота рикче, а на 100 се озовава в нирвана с Чарли Шиин и 2 пак. Първата му магия се казва Динко Билабата. Чакай! Противниците почват да крещят заради миризмата, причинена от наркотиците. Минута е много, я наричат някои. Динко е поставено лице и какво сте чули е нагласено. Всички права са запазени. Динко Билаватием. Втората му магия изхвърля фирата от наркотици и алкохоли, които са силно токсични. Повечето герои сравняват фирата с водката, наречена Славементе, водата на Черноморието или Ракиджо са продавано пернишкия хоремак. Третата му магия имитира пияна руснак, наждребил Славементе и малко Ракиджос от хоремак. Противника играе казачок, след което скача в противоположната посока да ви е гадно. При наличие на Динко Билаба и фира от Славементе бъдете сигурни, че сте се насрали. Герои като ти и мой имат коментар, наречен "Насрах се", което им помаха да се справят с проблема. Ултимата му се казва "На здраве". Сингет изпива фирата от всичките наркотици, след което започва своя уникален трип. Това увеличва неговата скорост и сила. Сингет става толкова силен, че червото му се превръща в меч, може ви заради уздито. Сингет ви ебе путката майна след което е нужда да наждреби 30 грама наркотици, в противен случай изпада в абстиненция, която Чарли Шиин нарича глобалното затопляме. Сингет използва специален наркотик, наречен Чарли Шиин. Али Стар или Ясуода е следващия? Оставете коментар. Поздрави Славементе Корпонико Ракиджос. Вапури бе! Бат करके! Няма минута! Вапури бе! Бат करके! Няма минута! Бат करके за душата! Бат करके за душата!